Братя Алексиеви ООД е традиционен производител на земеделска продукция. Фирмата е създадена през 2000-та година от двамата братя Алекси и Генчо Алексиеви и обработва земеделска земя в районите на селата Красен, Изворово, Русица, Житен, Добрин, Благовец, Сноп, Градини и Краище. Братя Алексиеви ООД извършва арендуване на земя, като предлага взаимно изгодни условия на собствениците на земи. Отделно и изкупуват земи. Отношенията арендатор-арента, собственик на земя, с години се изграждат с лоялност и взаимно доверие. Освен производство, фирмата извършва и търговия с селскостопанска продукция. Администрацията, селскостопанския двор, машинния парк и ремонтното отделение са разположени в село Красен. Ако трябва да говорим за фирмата, първо трябва да почна от 1993 година, след ликвидацията, почнахме като кооперация. Кооперация Белоклас, село Красен. И така продължихме до 2000-та година като кооперация. Почнахме кооперацията с 12 000 декара земя, впоследствие остана около 6 000 декара земя и имаше голям отлив от кооперацията към арендаторите. 2000-та година, след разясняване на собствениците на земята, предимствата на арендуването в сравнение с кооперациите, може би ме разбраха хората, че ще бъде по-добре, след като честно се работи и честно им се дава арендата, по-добре всичко това, което е тяхно, да бъде платено, защото голяма част от дяловете на хората чрез кооперациите си отидаха така без да получат никакви дялове. И в 2000-та година взехме решение управителния съвет и ако една част дойдат при мене като арендатор, а другата част съответно да си намерят председатели да продължи като кооперация. От 2000-та година взехме решение за 4 години да ми бъдат изплатени дяловете и тогава собствеността, тяхната собственост, вече да бъде наша собственост на фирмата и да продължим да работим, като даваме една от най-големите ренти в района. И така от 2000-та година почнахме да създаваме и базата и почнахме като арендатори. До към 2005-2008 година горе-долу се оформи базата с техника. Същевременно работниците ни от 13-14 човека с пазачите ги увеличихме на 24 човека, като земята ни от 6000 декара за 10 години стана 32 000 декара. Значи, техниката, която е необходима, би трябвало да е някъде около 60% това, което имаме. Понеже сме зависими много от природните условия, понякога определяш някаква дата, например 10-ти, че от 10-ти трябва да почнеш пръскане, обаче от 9-ти почват дъждове. Една седмица и се оказва, че вече 15-16 е прекалено късно за пръскания, трябва да се увеличи препарата. Това го знаят всички колеги и всички, които са се занимавали с земеделие. Трябва да се увеличат препарати. С увеличаване на препаратите вече намаляш и добива, защото е минала фазата на пръскане на растенията и така нататък. Всичко води на някакви последствия, които не са добре, ако закъснеш или пък ако предварително изпревариш някои мероприятия, получава се вторично заплевняване и така нататък. Той са неща, които най-добре се вършат с малко повече стаж, с малко повече поглед, повече знания и повече наука във всички тия процеси, които на пръв поглед изглеждат, че са дребни неща. Основните култури, които са застъпени при нас, са пшеница, царевица, слънчоглед и рапица. Някъде около 10% е рапицата, по сидбооборот около 15% слънчогледа
25 царевица и около 50% е пшеницата. На времето сме отглеждали и наход, боб, фасул. Беше една от основните култури. Но цената, понеже е култура, която изисква много труд, много средства и е много фрапираща култура фасула, цената й беше от порядъка, последно, когато сме отглеждали 1 лев. И пазарите, външните пазари, убиха това производство. А ние имахме едни прекрасни сортове. В момента се намираме на едно от нашите опитни полета, на които засяваме всяка година около между 70 и 100 хибрида царевица и слънчоглед за опити. Всяка една парцелка е около 2 декара. Тук черпим информация за хибридите и за това как се представят в нашия микроклимат и на кой всъщност хибрид трябва да заложим за следващата година. И така тук опитваме също и торови различни препарати, с които да се преборваме с плевелите и неприятели и болести и така нататък. 2 години ползваме техника за прецизно земеделие. Машините, с които излизаме на полето, са оборудвани с автопилот, с GPS навигация, които водят машината в права линия с точност до 2 см. И тук може да видите колко са прави редовете. И това всъщност на ръка никой не може да го постигне. Само с такава машина може да се получат толкова прави редове. Това спестява много горива, много усилия, нали, всъщност. Това е най-модерният в момента начин на производство с тая техника. Вече повече от десетилетие фирма Братя Алексиеви ООД е успяла да утвърди позициите си на един от най-крупните надежни земеделски стопани и арендатори в Североизточна България. Мисията на дружеството е да произвежда качествена земеделска продукция, съобразена с изискванията на пазара. Това се постига чрез непрекъснато увеличаване на обработваемите площи, инвестиции в все по-съвременни и модерни селскостопански машини, технологии, семена, торове, препарати. Собствениците на фирмата Братя Алексиеви смятат, че най-голямата инвестиция, която са направили, е в работния си екип. За него са създадени изключително комфортни условия на труд. През 2004 година фирма Братя Алексиеви ООД получава награда от община Генерал Тошево за най-динамично развиващ се едър селскостопански производител. През 2005 година Иван Алексиев получава награда за най-добър инвестиционен проект малък бизнес, а през 2006 година фирма Братя Алексиеви село Красен получава награда от Добричкия панаир агробизнесмен на Добруджа. Параклисът и камбанарията, изградени от Братя Алексиеви, са разположени на площ 300 квадратни метра. Иконостасът и иконите са дело на едни от най-добрите зографи у нас. Затова може да се каже, че Параклисът е сред най-впечатляващите в България.